След възмездието Охай в мрака, сега към Червена жътва. Новата книга на професор Антони Стоилов, която ще бъде представена тази сряда в Благоевград. Написахте Червена жътва, защото? Защото съм свидетел напоследък на едно много романтично отношение към времената преди 1989 година. И образно казано ми се иска да внеса малко яснота на база на собствения си опит, тъй като битуват едни доста, според мен, едностранчиви представи, които изкривяват действителността, според мен. Гледа се само добрата страна на едно време, но се забравя още. Червена жътва е роман за? Червена жътва е роман за хората, които обичат истината. Тоест, кой трябва тогава да прочете и искате да прочете вашия роман? Всички онези, които проявяват интерес към художествената литература, всички онези, които искат да научат нещо повече за това време, тъй като времето, за съжаление, си върви, то върви в една посока и хората, които са били свидетели на това време, непрекъснато качват годините, отиват в други възрастови диапазони, други възрасти и хората, които искат да научат нещо за това време, сега ще така наречени млади, това горе-долу се окаже, че са времето на хората в времето и възрастта някъде 30-40 години, те вече не знаят нищо за това време, защото дори да са били родени, те са на възраст някъде били тогава 10 годишни максимум, но едно те на 10 години няма по толкова да помня аналитично, да съобразява какво е било и как е било. От тази гледна точка съм се опитвал да представя една картина на базата на собствения си опит, какво точно се е случило тогава с всички добри и лоши страни. Водена от корицата на книгата, ще кажа, че това е книга срещу БКП. Сега е модерно да се пише така. Не, първо за корицата, да, дължимото на авторския колектив, на издателството Фабер във Велика Търно. Корицата си изцяло тях на това, не да бягам от отговорност или нещо подобно. Напротив, аз се гордея с тази корица. Но те са прочели романа и за това са извели такава корица. Да, са го прочели и мисля, че е много добра находка. Що се отнася до това дали е анти-БКП, корицата може да се погледне и от другата страна, че това са пък, да речем, това е самата БКП. Или пък жертвите на БКП. Двустранно е, може многопосочно да се тълкува корицата. Всеки, който прочете книгата, би могъл сам да направи своите изводи за себе си. Това е скрито послание, един вид провокация, за да се тръгне към книгата, а вече самото съдържание може да даде отговор на въпроса. Макар че, когато съм разговарял с хора, които са чели вече романа, в началото беше много интересно, че даваха страшно категорично мнение хора, които казват, аз не съм чел книгата, обаче според мен тя била еди каква си, което не е сериозно. Такива коментари не искам изобщо да обръщам внимание да коментирам, но казано сериозно, всеки може да намери аргументи или за едното, или за другото, но като че ли повече анти-БКП, в смисъл, че имаше доста изкривявания. И от тази гледна точка до някъде, може би, разказа навежда на мисълта, че дейци, функционери, хора отговорни за провеждане на политиката на самата партия, до някъде са си превишавали правата или са разбирали тази политика по своя собствен начин. В този смисъл дори не е толкова и анти-БКП, колкото е анти-хората, които е трябва да провеждат някаква политика, защото има и хора, които провеждайки тази политика, пък са помагали на определени хора, както да речем и в романи има такива персонажи. А това повече документалистика ли е или имаме художествена измислица? Все пак е художествено произведение роман. Това е най-трудният въпрос, който ще иска най-дълги обяснения. Накратко обаче. Разбира се, това е художествена литература. Но винаги в художествената литература, който и да е разказ, той почива на нещо обективно, нещо реално, като съществува в живот. И в този смисъл това е реална картина. Аз съм бил свидетел на, мога да кажа съвсем спокойно, на всички случили се неща, описани вътре. И естествено, аз не съм уникален. Всичко това, което е вътре описано, са ставали свидетели по-голямата част от обществото от това време. А какво според вас се случи на 10 ноември 1989? На 10 ноември 1989 година, според мен, беше даден старта на трансформиране на политическата власт на тогавашната номенклатура в икономическа. И точно това е и мисъл, която съществува и вътре в романа, защото всички последвали събития след това всъщност доказват правотата на
такова виждане. Не искам да се връщам назад в политически истории, но аз си помня много добре, все пак за разлика от други хора, които може би не са били очевидци на това време. През 1990 година на първите избори, така наречени демократични избори, веднага след промяната от 1989 година, тогава Българската социалистическа партия, първия нейен лозунг, беше промяната, започнахме ние. Очевидно тогава беше удобно да се яхне вълната от недоволните от тогавашната политика на БКП. Помните, че площадите бяха пълни. И естествено, тази енергия трябваше да бъде насочена в някаква посока. Те употребиха за собствените си цели и казахме, промяната започнахме ние. Сега обаче, след като вече се виждат резултатите от това, което беше направено по-късно, за този лозунг никой не иска да си припомни, всеки бяга от него, защото те сега, нали, като социална партия, която се афишират, трябва да дадат отговор на въпросите, защото много често говорят как хората вече ровили по кофите за буклук, как имало милиони социално слаби, социално слабите милиони, ти ровище в кофите за буклук, всъщност трябва по някакъв начин да се вържат с първия предизбор и лозунг, промяната започнахме и ние. В този смисъл, уроците, които като общество така и не научихме в тези 3 десетилетия. Уроците, които ние не сме научили като общество, бих казал не за тези 3 десетилетия, върви едно разделение в обществото някъде от стотина години, от събитията 23-та година, насам ако започнем. Има разделяне в българското общество. Това е една необявена, скрита гражданска война, макар че силно казано сигурно гражданска война, но много сериозно противопоставено от 1923 година насам. И една от причините, според мен, да се достигне до такова противопоставяне, неизживяване на това противопоставяне, е да се говори истински за нещата, които се случили, да се говори истината. Истината е истина. Тя може да бъде удобна за едни, неудобна за други, после да бъде удобна за тези, за които не е била удобна, пък да е неудобна за тези, които е била удобна. В смисъл, трябва да се гледа реално на тия събития, да се направи една реално безпристрастна оценка в името на цялото общество и в името на цялата държава, защото ние може да оцелеем единствено, ако сме единни, ако сме имаме някаква тясно поставена цел. Докато се делим, ние никога няма да успеем, никога няма да настигнем другите държави. Партиите днес какви са според вас? Партиите днес според мен са наследници, но това беше, което беше заложено като идея в периода 86-89 година. Тоест, нищо ново. Сега имаме едно БКП, само че с различни названия. А младите българи? Младите българи днес какви са? Младите българи, всъщност другите, които са режисирали този процес, разчитат точно на младите българи за това, че те няма да имат това знание. И едните казват, това са нашите, това са вашите, а реално всички според мен са от един отбор, игра за една цел. Разбира се, когато бъде постигната целта, вече ние сме към края, капитала вече окончателно преразпределен, ние ще са взети, тогава вече може би самите режисьори, хората, които са наследници на тези режисьори, които си предават щафетата един на друг, ще имат интерес да се стегне системата, така наречено, да заработи по-добре, да функционира по-добре. Стига обаче да не бъде изпуснато от контрол на филтизирането, защото някога процесите му останат необратими. Да се мине границата. Да, и т.е. тези, които контролират и режисират процеса на филтизиране, всъщност да изпуснат този контрол и мафията да почне да ги контролира. И вече да нямаме полезен ход. Професор преподавател или професор писател? Как продължавате? Не. Любителско занимание, в никакъв случай не бих казал. Писател, това е много отговорна дума, при положение, че има Димитър Димов, че има Димитър Талев. Нелепо да се говори така. Просто давам израз, един художествен израз на неща, които са в моята глава. Никой не е длъжен да се съгласява, просто излагаме ни аргументи. И този, който мисли, може да ги подложи един критичен анализ и да се съгласи или да не се съгласи. В крайна сметка говорим, че обществото е плурално. Ето, начин всеки да има някакви истини, да си отстоява. Това е моя начин. Не го натрапвам на никого. Това е мое виждане. Който намери разумни аргументи, го приема. Който не намери, не го приеми. Живота си продължава. Нищо трагично не е станало. В крайна сметка не можем да мислим еднакво. Готов сте да приемете въпроси на представянето на вашата книга тази Разбира се, на всякакви въпроси съм готов да отговоря. Казах, че това са неща, които са изстрадани, на които съм бил свидетел. Не, в никакъв случай тук трябва да кажа автобиография, защото не искам да разкривам тайни за края на книгата, но нямаше как да говоря пред вас, ако нали.
Не автобиография, роман е, но да. Достатъчно достоверен, така че елате в сряда, да. 18 часа, залата на Регионалния исторически музей, за да чуете Червена жътва лично от автора професор Антони Стоилов. Благодаря ви. Благодаря ви, аз.